Видни гости посрещна градоначалникът на Несебър Николай Димитров, както и заместник кмета по култура, образование и международно сътрудничество Ели Кирилова. На гости в старинния морски град пристигна Ирина Бокова, която е посланик на Република България във Франция и кандидат за поста генерален директор на ЮНЕСКО. В Несебър дойде и японският посланик в ЮНЕСКО Тадамичи Ямамото. Визитата на посланик Бокова бе във връзка с кампанията за избор на генерален директор на ЮНЕСКО. Двамата направиха обиколка из най-значимите несебърски обекти и видимо останаха впечатлени от видяното. Бокова и Ямамото първо посетиха археологическия музей и църквата Свети Стефан, където с интерес огледаха част от несебърските ценности. След това се разходиха и с улиците на Стария Несебър. Сред забележителностите, на които имаха възможност да се полюбуват, бяха църквата Свети Йоан Алитургетус, кълдърмената уличка с ансамбъл от несебърски възрожденски къщи, църквата Свети Йоан Кръстител, църквата Христос Пантократор и църквата Света София. Също така и старата митрополия, разположена на предполагаемия стар център на града.